става с пилито, бе? Не, да падне. Другото пиле извади, така ще вече няма. Па то пак става, то трябва да те жарка. Пробвайте, че ми е интересно какво стане. Кое? Такива американски са. На филмите не си ли виждал? Едни бели маршмело са топи. Те са слава на огън. Там дето пращаш клипчетата с кити, клипче връчи. Да. Най-много пари на Слагай там. Сега друг пиле? Другите... Ти стана перфектно. Да. Как седи пилето? Я стой малко да снимам, стой. Може ма снимай. Стой да мога го изтървеше. Кажи се как си. Так не стоят.